Ние създаваме онлайн магазини, разработчик сме на онлайн магазини на по-големите български търговци. На времето, за да разберем ние как да бъдем по-добри в работата, защото ти трябва да доставяш нещо като смислен продукт на търговеца, за да може това да е смислено и за крайния потребител. Решихме с моите съдружници, те се казват Николай, който е Ника от Стеник, аз съм Стефан и Димитър, да си създадем наш онлайн магазин, за да видим какво е от другата страна. Да разбереме целият процес от зареждането на една стока през снимки за складяване, вкарване в онлайн магазина, достигането до крайния клиент, нали, през поръчката до крайния клиент, връщането на продукта, обратната връзка. За да правиш смислени неща, ти наистина трябва да се поставиш в обувките на клиента и ние го правиме, за да доставяш някаква стойност, добавена стойност в това, което правиш.